Здравейте, драги приятели на здравословното хранене! Време е за здравословни рецепти. Сега ще ви представя рецепта за вкусна салата с интересни съставки. Салатата ще направим от настъргано цвекло, нарязано кисело зеле, копър, ще сложим и покълнал лимец и сусамов тахан. По този начин ще се получи една много вкусна, приятна, хранителна, витаминозна, ензимна гозба. Започваме с нарязването на зелето. Така, зелето е нарязано, сега настъргваме цвеклото. Цвеклото е настъргано, копъра е нарязан, сега следва умесване. Така, добавяме към цвеклото копъра и киселото зеле. Киселото зеле ще предаде на салатата киселия вкус. Аз по инерция бях подготвил и лимон, понеже към салатите слага лимон, но в случая предвид киселото зеле може да не се слага или съвсем малко някоя друга капка за аромат, но аз ще го пропусна. Киселото зеле е достатъчно кисело. Така, сега разбъркваме. Вижте, получава се една чудесна комбинация, бяло, зелено, червено. Така, умесваме хубаво и сега ще добавим и една чайна чаша, малка чайна чаша, покълнал лимец. Така, сега отново разбъркваме. И добавяме и сусамовия тахан. Все пак, киселото зеле е кисело и е хубаво да има мазнина, която да умекоти вкуса, а и да предпази малко зъбите, защото все пак туршиите, киселите зелета и другите подобни имат доста киселина, която до някъде уврежда зъбния емайл, и когато ги консумираме по-щадящо и с мазнина, те не са толкова агресивни. Ето, нашата вкусна, ароматна салата е готова. От тук нататък ни остава само да се изпълним с благодарност, да благодарим за благата, да дъвчим разумно и после със силите, които ще ни дойдат, да се подобряваме и да правим добро. Ето е чудесна салата. Благодаря ви! Всичко най-добро и до нови срещи!